И какво става, хора? Както виждате, отново се завръщаме малко в Fortnite, да опитаме да поиграем малко ранг в новия сезон. Както виждате, не съм играл прекалено много, но нека да започваме. Айде! И както виждате, хора, лендваме на новата локация, малко да ги респектираме, понеже все пак не сме играли от бая време, трябва да научим новите оръжия, колкото знам, тук има доста лут, така че ще ленднем и ще опитам да ги убием. Както виждате, май имаме някаква нова ранг система, която нали не е нормалния ранг, ама някаква допълнителна, където им пише C там горе под мапчето. И доколкото знам, колкото повече килове и нали, колкото по-добре справям в игра, толкова повече не се лева опа, най-доброто е S+. И като гледам имам бая хореца, дето лендват. Не, също двама човек? О! Добре. Лендваме на... DMR ли е това, бе? Нямам никаква идея какво е това. Трябва малко да проучим новия лутпул. Има някакъв съндък, някакъв нов AR май е това. От Фюрито си го знам. Добро. Тук има някакъв... Това капсула май. Да, това са новите капсули, като ги отвориш ти дават неща. Сега имаме Big Pot. Перфектно. Да изпием и бига. Мисля това яр да го оставя да си игра в Юрито, защото не съм много запознат с него. Но колкото знам, просто има много патрони и като цял добър от long range, ама все пак помпа. Това какво е? Та от миналия си зането е като double barrel. Да. Продължавам да пикъпвам някакви шитни. Тук има... Окей, май, тази помпа е по-хубава. Въпреки че е спамърска, ама какво се прави? Колкото знам, хубавата помпа този сезон е от Chapter 6 сезон 1, мисля, Sentinel помпа. И колкото знаем има екзотик, който бие 200, така че сега ще видим. Къде са са тия хора? Тук има някакви птички, бат. Какво правят тия птички, им Господ знае. Това човек ли е? А не, това е някаква аларма. Маля, аз колко съм психясал. Колко време съм играл в Fortnite. Някакво амо. SMG имаме. Брато, в моя билдинг ли е? Окей. Какво това моя яра? О! Какво е това, бе? Бас буст. И някакво пистолетче. Ара ще пробваме новите неща. Сега ще го видим какво прави това бас буста. Изглежда някакво много яко иначе. Човек с кола чуваме. Бас буст. Какво прави? Какво? Мобилити? О! Гаси якото, брат, това е като по-добри шокоевки. Гете якото е това, брат. Аз ще ходя направо още ги пушкам. Се върнем като намерим хора, понеже не ми се чака. Тъй че... Да. Чай, това човек ли беше тамско? Хора, не намерихме хора, които да се бием срещу, но ще дойдем на едно от тези, които ще разберем какво са. Аз нямам никаква идея. Така че, сега ще разберем. И... ще видим. Да. О, човек с кола? Аре слез. О. Не, лошия ги цъка, май.
опнато и фол демидж няма. Лоша чест, заради аз съм жито бал. Абе, какво прави това? Някакъв супермен е. Какво? Това с тия баст бустове ли го направи? Какво прави това лошия? Ще попнем им пик, че това малко не осра. Ще отидем да опитаме да го... Не ще. А то вече го... То вече го няма това на мапа. Аха, той някакво явно да го биеш. Добре, нищо. Пак ще намерим хора да бием. Нещо не вижда. О, човек с кола. Той избяга. То с колата само бяга. Ще опитаме да го догоним. О! Някой друг? Къде? Спайдермен. Какво прави това Спайдермен? О, това не е ли щупано? Дали това не е малко добро? Тия пистолети май са добри. Това ме целиш с някакъв диамант, има съндък. Къде ме цели? Не знам. А, отзад? Къде е този пич? Аха. Убит. Какво е това? Някаква маска. Ще разберам. Май това нещо... Какво прави това? Скенва хора ли? Защото той някакси ме сканира. Сега ще видим. Да, сканира. Този сезон може и да е добър. Actually ми харесва до някъде. Той има и някаква друга маска, дето има 3 карджа. Къде са? Окей, те пистолети май са много добри от това, което виждам. Добре.
Добре, и този го убихме. Той дропна някакъв митик е як. О, ама ще се вземе и пистолетчетата. Той чук-джек може да го зарежа. Да взема това. Той какво има? Нищо няма. О, медальон? О, и чук-джек на 200. Добре, значи там маска ще зарежем. Не ми се зарязва чук-джек, защото ще ми потрябва сигурно за хилинг. Така че, да. А мога да скачам и напреда. Добре. Окей, ще се върнем като намерим хора. Добре, хора. Чуваме хора да се бият, така че мисля да отидем натам. И чувам и медальон, така че е възможно. Да, този човек там е медальон. Какво той е invisible? Как е invisible? Какво? Или обратно disappear? Какво? Окей. Нека да хилопнем и ще продължим този файт. Този човек не изглежда лош, така че... Не знам, може и да не успеем да го бием. Тия неща бият ли билдове? Какво правят тия хора, бе? Какви са тия неща? Лоша ми плейсна кон? Да няма някой долу. Къде е тоя? Брато, нали просто не остави подарък. Два бига. Окей, брат. Вече искам да файти. Ако искаш да ме файтиш слез, нямам проблеми. Ма мога и да се съдя. Фрайт? Не. Вижте сега, ние ще го трикнем, че сме си отишли. Но няма да го оставим на мира. Айде, долу. То ни черпи някакви неща, ама няма да ги взема. Май не са много добри. Тази игра може и да я уиднем. То DMR не ми трябва. Имаме яри хубавите неща. Окей. Зоната е 2 тика. Имаме 2 медальона и сме A-tier. Какво? Окей, убихме го. То пич не беше зле. Май сме задобряли малко от последния път, като играхме, а? Не сме вече толкова трагични. Разбира се, че сме, ама не сме толкова.
са тия хора. Та има A-Chest, който май дава хубави неща. О, тук има спрайт с дашове. Това не... Ти ли даваш някакви дашчета или нещо подобно? Май беше нещо такова. Да, ама тия дашчета, доколкото знам, не ти... дават, не ти премахват full damage, така че... Да не опитвам да ги използвам. Какво това? Имам го вече. Не, това е някакъв друг булон. Какво правят тия всичките неща? Нещо ми даше го пикъп на ония. Не знам къде е то спрайт. Трябват ми отново бустчета мои. Добре, дай ми ги. Аз съм едно в едно, бе, хора! Да опитам ли да го спечеля с стил това? С един хубав клип. Ако намеря човек, по принцип. Защото и това няма да е лошо. Какво е това? Какво? Окей, ще опитаме. Окей, брат. Окей, гайс. Благодаря за гледането. Ако това видео ви е харесало, можете да лайкнете и да се абонирате за канала ми за още подобни видеа. Завършихме с SNES Tier, понеже лоби се кри. Но все пак, мисля, че това беше наистина една добра игра. Това от мен и до нови срещи.